Гледай колко бута, бе! Гледай колко бута! Извари го, бе! Дай отиваш като това! Абе, червен, излизи от тука, бе! Ей, толкова! Ей, той, двама! Мама ви деба, Гроза! Край! Край! Пенал! Селай си, бе! Мама ви деба! Абе, брат, пребиеме с мен нещо пред това. Погрели ги, бе, селят си прости. Ай, хой, край, бабо, флекър! Айде 3-0! Айде, бе, щупи му главата на този заребен мангал, бе! Къде го гоните съдята?